значение, че си в Нью-Йорк, защото това е може би най-мултикултурният град в света, което е може би най-добрата възможност за точно за такъв опит. Възпитаникът на Кралския музикален колеж в Лондон е включил в програмата си в Добрич произведения от Брамс, Морис, Равело, Джон Адамс и Веселин Стоянов. Лятото издадох моя първи видеоклип, казва се Капустин Project, който посветих на кралица Елизабет и нейната 90 годишнина. Сега това нещо, този проект ще оживее в Добрич. Подготвила е и специални изненади за гостите на концерта. Ще са две двойки братя от Добрич. Аз съм сигурен, че ще им хареса. Знам, че са топли хора и ще искрено ще се забавляват на концерта. Светослав е концертирал в редица престижни европейски зали в Париж, Москва, Кралската фестивална зала в Лондон и други. Случват се нещата градивно. Така се случи, че учих в Единбург, свирих на британската принцеса Ана, след това продължих в Кралския колеж, където пък сега случайни или не случайни срещи с Найджел Кенеди и Васко Василев направихме. Те ми помогнаха за Капустин Project, за видеоклипа. След това се случи Америка, сега се случва Роа Алберт Хол. Ще видим какво ще е напред.